Как няма превърти, това е нива, бе? Бе, бе. Се блоквам ли? Дай, че един момент да газ е тях. Не трябва го газ. Пускаше накрая да падне. Бати ливата, братле. Нема, те нищо не мога да прави. Вътре да вкара по-хубаво. Една идея не му стига точно. Ако си вътре, ще е друго нещо. Макаляме, бе, цапаме! Ега ти мръсинка! Водная долу лош. Не апарата, бе! О! Нема вариант, горе да ти е качи. А той човек не мрази. У апарата по мене навсекъде еби му мамата. Не, там се биеш отдолу. Те минаха в народата, гледай. Качи я горе, бе! Качи я, бе! Не, бе!
Кажи му да качи горе, бе. Сам, бате, ево насам. Стояне, кай му да качи горе обратно по същия начин, бе. Те снивите изпиха калта, не ги е срам. Мотори, бейте от тук, бе, развалихте гората. Нивата е машината, Лего, уйде. Значи това не бива, Тако пластова. То няма други! То няма други вече, това е може. Сега остана така. Неям, тика, бе, те ще намерят археологската си. Това те пробайте сега с народото, ще видиш отгоре. Гарантирам ти. Кое? Ние, бе. То да ме виеш нека да буксувам или некой. Че човек е решил така, нека се може си сега човек. А ние нали байганя не е сирджия, гледай къде сме застанали, всички ви гледам. Той кара много, кара. Кара бе, видех бе човек, бе, гледай как кара на... Леко, сминеш минава на секън. Ще обидеш каската? Леко щеше да слезеш на бързо. Това има пътна мотора. Да бе, пътна мотора бе. Ей, това нивата бе, какво чуе, а? Гай 5000 оборота един час. Та е най-малко на 120 градуса. Нивата, машина. Ето, замълча. Ще замълча. Или хубаво е ми вижда.